Привет! Това е втори епизод от Кафе в Хилиус с технологии. Всъщност Хилиус с кафе и технологии. Аз се казвам Петър. Тук ще пробваме да преглеждаме дадени събития през призмата на аналитичност, логичност и любознателност. Ще гледаме с това как технологиите се развиват като такива. Каналът ще бъде на български и една от причините е, че много от информацията я има на различни езици, но има ниша, където не всичко е на български. Днес ще може да прегледаме един доклад с изкуствен интелект. Доклада е за статистическо ревю на енергетика. Преди беше на British Petroleum, а сега на Енергийния институт. Защо е важно това? Това е глобалното огледало с много силни структурирани данни от всякакво естество за енергетика. И това е нещо като златната мярка, как се преглежда енергетиката, как тя се развива. Защо да използваме изкуствен интелект за това? Канала е пример за това как може да прегледаме нещо малко по-ефективно. Ако примерно го слушате докато готвите нещо вкъщи, как може да се запознаете с дадена тема. Ако човек се интересува от дадена нишва тема, то той може да задълбае в нея много за напред. Тук ще пробваме по-бързо да прегледаме някоя дадена тема. И тук изкуственият интелект може да ни помогне как да направим, например, общ обзор с него. Това, което направих е, погледнах статистическия анализ и попитах ChatGPT да ми направи общ обзор. Нека да прочетем първо общия обзор. След това искам да дам някой пример за това какви въпроси може да му задаваме. Общия обзор е, нека сега да прочета началото на това какво говори. Този статистическия преглед на световната енергия за 2025 година. Ще разгледаме какво представлява този доклад, кои са основните му теми и най-важното какво може и Балканите да научат и приложат от него. Този преглед е ежегоден и съществува от 1952 година. Днес се публикува от Energy Institute в Великобритания. Доскоро беше познат като BP Statistical Review. Това не е анализ, прогнози или политически препоръки. Това е масивна, добре структурирана база данни за енергийното потребление, производство и търговия във всяка държава и регион на планетата. С други думи, това е снимка на енергийната система на света. Какво гориво ползваме, колко енергия произвеждаме, колко внасяме, колко изнасяме и как се променя всичко това с времето. Основни теми в изданието на 2025 година. Изданието за 2025 година има няколко ключови акцента. Рекордно енергийно търсене. През 2024 година световното потребление на енергия нарасна с около 2%. И не само едно гориво, всички основни източници достигнаха рекорди. И нефт, и газ, и въглища, ядрена, водна и възобновяема енергия. Второ, възобновяемите растат бързо, но не замесват изкопаемите. Соларната и вятърна енергия се увеличиха с около 16%. Това е 9 пъти по-бързо от общия растеж. Тук аз бих добавил, представете ли си, дадена технология се разраства 9 пъти по-бързо от останалите. И това не е само... И това е от прагматична стойност като такава. Тук може да задълбаем много по-напред, но ще
избягаме от общия поглед. Но тези източници растат и с такива бързи темпове, 9 пъти, и от прагматична стойност. Изкопаемите горива също, да се върнем към това, което ChatGPT. Изкопаемите горива също нараснаха с над 1%. Въглеродните емисии пак са рекордни за четвърта поредна година. За четвърта поредна година въглеродните емисии пак са рекордни. Те се покачват с още около 1%. Изкопаемите горива все още доминират 87% от световното енергийно снабдяване. Има и нова методологична мярка. Докладът въвежда нова метрика Total Energy Supply, която е в синхрон с ООН и МАЕ и променя начина, по който се отчитат биогоривата и възобновяемите. Тук бих прехвърлил към една друга насока. Това е, че ние може да питаме изкуствения интелект и въпроси. Какви въпроси бихме задавали към него? Тоест, не само това разкажи ми за нещо, но кои са обичайните въпроси? След като го попитах, с цел да бъда по-бърз, ще дам само основните въпроси. Човек би си задал въпрос за какво гледам в момента, ако го гледа за първи път, кой го публикува, защо е авторитетен. Сравнение и контекст, къде сме ние в тази картина. В рамките на този епизод няма да мога да отделя прекалено време, с цел да съм по-бърз за България. За България ще е добре отделен епизод, много по-целенасочен да се направи. Човек би се задал въпрос, на къде вървят нещата? Къде ще бъде енергетиката след 10, след 15, след 20 години? Рискове и сигурност. Какво може да се обърка? Това е също, което човек би си задал. Възможности и действия. Какво може да направим? Бъдейки това само втори епизод, който пускам, това е началото, с което бих искал да споделя с вас как може да се използва изкуствения интелект. Благодаря.